Той е от малкото щастливци, видели света от високо и не с помощта на летателен уред, а разчитайки единствено на себе си. 30-годишният Дамян Чопанов е от онези, които е невъзможно да откажеш от целта. По пътя към връх Птидрю, край Шамони, 30-годишният калоферец беше заедно с Никола Ливаков и Анастас Шипков. Започнали изкачването на 17 декември. Времето не изглеждало гостоприемно. По прогноза го давах минус 20, скоростта на вятъра не знам, но според мен беше около 70-80 км в час. Не можех да стоя прав някъде си, на някой ръб или на върха, беше трудно да стоя прав. Така духаше, че просто клякаш долу и изчакваш порева да мини. Почти стигнали до целта си, на тримата българи се наложило да пренощуват на 50 метра под върха. На крачка от целта времето показало характер, момчетата също. Изминатите 3754 метра дали сили на тримата приключенци. Избрали пътят към върха, изпълнен с много технически трудности. Въпреки студ, свалях ръкавиците, за да може да бъда по-сигурен. За да имаш сигурност, първо трябва опит. Дамян вече е покорил десетки върхове, сред които Монблан, Матерхорн, Чима Гранде. Всеки път избира сложните и технически маршрути, за да бъде на върха. Не винаги успява. През 2012 година на един връх Екзюпери е в Патагония, на три въжета от върха. Това знаете ли за един алпинист какво е? Не знам дали ще се върна на това невероятно место втори път. И в следващия момент трябва да се върна, защото крака ми е замръзнал. Това обаче се превръща в още по-голям мотив за Дамян да следва мечтите си. Така било и този път. Винаги съм мечтал още от ученик, когато бях в района на Монблан и той се намира там. Гледах го и мечтаях за този връх. Трите момчета сами финансирали последната си експедиция до Птидрю, тъй като при предната до връх Екзюпери в Патагония, Българската федерация по катерен и алпинизъм отказала да им даде средства. Ставало дума за едни 500 лева. Те отговориха, че нямам и достатъчно опит, не можем да се качим и ние ни дадах. Когато доказали, че могат да се качат на върха, отношението се променило рязко. Идвам и се качваме. Като се върнахме, ни наградиха с годишна награда и ни дадаха по 300 лева на човек. Младият алпинист приел наградата, но забранил на хората от федерацията да споменават името му, защото вече не се чувствал част от нея. Тежестта на множеството му отличия, награди от различни първенства и немалко опасни спасителни операции в планината, очевидно отстъпили пред непоклатимото мнение на управляващите федерацията ни по алпинизъм. Тази история е вече в миналото. Дамян вече е подредил в съзнанието си още по-високи и стръмни върхове. 8000 часа ги остава, когато се пенсионирам. Там все още не ме привлича. Привличат ме големи скални стени, премиерни маршрути. Всеки път, който следва мечтите и води към красива цел, е изпълнен с много дупки, лишения и болка. За Дамян това обаче е опит, който тежи в пъти повече от едни 500 лева. В най-скоро време той планира да изкачи още три скални стени в Алпите.